Двама братя работели заедно в семейната ферма. В края на всеки ден те разделяли всичко по-равно – печалбата и плодовете на съвместния си труд. Един ден първият брат, който живеел сам, си казал: не е честно да делим всичко по-равно. Аз съм сам и нямам нужда от кой знае колко, а брат ми трябва да храни голямо семейство. Нека за него да има повече. И започнал всяка вечер да взима по един чувал зърно от своя дял, промъквал се тайно през оградата между домовете им и го хвърлял на братовия куп. В същото време другият брат, който имал жена и 3 деца, си мислил: не е честно да делим по-равно. Аз имам семейство, имам жена и деца, които ще ме гледат на старини, а брат ми си няма никого. Нека за него да има повече. И така той също всяка нощ вземал по един чувал зърно и го слагал при дъла на брат си. И двамата много се чудели защо запасите им не намаляват. Тогава една нощ се сблъскали един в друг и така разбрали какво са правили толкова време. Пуснали чувалите на земята и се прегърнали. А Бог ги дарил с дълъг и спокоен живот, защото Бог винаги награждава доброто, направено от сърце.